Здравейте хора от YouTube, аз съм Армор БГ и не с мене Ади БГ. Какво правиш? Нищо. Селянче. Сега отивам за дърво. Ти за какво си? Ами, и аз ще търся. Добре, ама не се отдалечавай много. Бека. Бък. Какво се да си направим ферма? Добре, намерих 2 овце. Може и кон да намериш. Дано, ще ми даде. Аз намерих едно персе. Кожичка, ама да фъка. Аз намерих 3 овце, бе. И едно персе. Бага. Че стопи. Тихо. Ти при мене. Аз убивам персето. Сега ще дойда, аз знам на къде си. Само назад като дам. Искаш ли да живеем в гората? Може. В някоя яма ли? Гора с борове. Да. Гора с борове. Намерих аз. Имаме 3 месо и 3 вълна. Я конче. Бяло конче. И при мене. Виждам те. Го е. Те ни само кожа. Аз ще го убия. Търси крава. Не бе. Можеше да си го опитомиме и с кожата да си направим. Аз имам една кожа. Намерих една крава. Тихо са. Аз ще убия персета. Той тук, не бягай. Не ми бягай. Да търче. Иначе ми ходиш. Къде си? Къде е, бе? Има цици. Саля ти измълзем. Имаме добре, сега имаме 2. Сега имаме 3 3 такива, 3 коша. Винаги месо. На мене ми дава по 3 или по 2. Знаеш ли? Ти къде си? Ето като там е много. Видяхте. Бе, ти намери на къде. Чейки вас, забрих да пущим зомбите на едно. Защо че ги пуска зомбите? Нали сме оцелявана, бе, глупи. Айде, идвай. Знаеш ли аз какво имам? Едно пиле. Аз имам... И едно перо и 5 дърво. Дървото е добре. Айде, идвай по мене. По мене си, нали? Следвам те. Да. Аз ще си чупа бамбук. Бамбук? А как се казваше и другото име на бамбука? Тръстика. Или тръстик беше. Да, тръстика. Имам 7 Бамбук е това от книгите. Лъм, нали? Къде си, бе? Тук чупим едно дърво. Колко вълна имаш? 0. Нали си видел една овца, бе? Ама ти я уби. Или тя ще знае някъде. Ето още една овца. Аз сега ще убия. Видях овца и исках да си дочупим дървото. Ето тук видях такова. Някаква си... Добре. Мислим да свършваме този клип, не знам колко е. 3 минути. Добре, следващия клип може да е до 5. Айди, чао. Ето там е този. Нема да мърдаме никъде. Аз ще съм си във водата, ето в басейна. Чао, аз бях Армор БГ и не с мене беше. Не забележи ме да пади БГ. И